Ето една фирма за трейлери и тук е един second hand автодилършип. Намирам се в Middletown, Нью Джерси, който се намира на един час и на един час разстояние от Бруклин, час половина. Ето ги тук новите трейлери. Тези са новите, са алуминиеви, казват са Venture. И ето тук най-различни други трейлери. Тук са, някой ги даже ги прави ги. Там има едни някакви си пластмасови, големи, интересни неща. Тук на този път в Middletown, докато дойдох тук, те видях една камара, ето как изглежда, имат си двор, база, виж, имат си интересен билдинг. Middletown трейлер се казват, ето ги тук имат такива трейлери за най-различни, трейлер, стаичка, трейлер, всичко е изложено тук на пътя, да могат да ги виждат хората. Този е доста солиден алуминиев трейлер, за да не са такова. Това са гумите, са специални гуми, всичко вече съм разузнал за тези гуми и за тези типови, това са специални гуми. Не е много хубаво да се слагат лети джанти, се оказва, защото гумите са специални. Също се оказва, че гумите за трейлери не са чак толкова скъпи като нови. И ето тук най-различни видови колесарки, колички и най-различни видови. Този е с две. Има и стари, има и нови. Така. Това е интересно всичко да се види. Имат си, според мене, даже тези Middletown трейлер са може би и нещо като производител и работилница. Ето го склада им как изглежда, с много гуми, с много различни... Не са производители, по-скоро имат някаква работилница, тук е някъде нещо. Така, до 5 часа работят. Ето го магазинчето и виждам тук тъй моите части са вътре. Тук има разни, всичко е специализирано за трейлери, за разни неща, тегличи има, има и калници от алуминий, най-различни неща. Всичко е тук е направено. Болтови, джаджи, тегличи, глави за тегличи. Всичко е раздробено на парчетики. Бая доста е скъпо. Има и главините за... И главини. Да, всичките части на трейлерите са тук. Частите на трейлерите са тук. 12 на 2 hydraulic brakes. Тоест главите... Главите, всичко е тук. Идваш и си напазаруваш необходимите части. Ако имаш рамката на трейлера, и после вече може да се набутат всичките неща. Сега ще отида да направя едно видео и видях едно място кампери. Тук е този район, където е много близо до морето, има много кампери. Сега ще отида да видя камперите, но нека да погледнем и тук е тъй какво става в... Нека да погледнем в този склад. А не в този склад, ами тук в тези коли. Тук в Middletown, Нью Джерси, ето ги хюндаите. Нови, стари. Ето ги колите. Я да видим сега тук. Тъй някакъв мерджан се продава. As is, no warranty. No warranty, ама... Не се виждат нищо, години, километри не се виждат. Да, тук тези всичките са така. Има Dodge Ram-ови, BMW-та, стари, нови. Това е само втора ръка коли, но тук колите са в идеално състояние, почистени, нагласени, направо да се продават. Хонди-монди, Showcase Auto. showcaseauto.com е на това дилър чипче, сайта им е Showcase Auto, може да ги провериш директно. Значи това е
е същия такъв дилършип. Някои имплоите вътре се разхождат. Ей го магазинчето. How much is this thing? This? 9,900. What year is it? 2012. Yeah. What is the motor? Ram 1500 RT, so it's the V8. V8, 5.7? 5.7. Wow, that's not bad. You guys have website? Yes. That's our website right there. Okay. So I want to ask you, I'm looking for campers, pop-up campers. Where I can find them in this area, pop-up campers? I'm not sure, buddy. Anything in the area, somebody specialized in these things? I see here, I came from here, I'm from New York, so yeah. I came from here, I came to buy some parts for a trailer. Yeah. But I see you guys have cars here, so I say, oh, let me check these cars. Yeah, I'm not sure where we could find one of those. That is not bad price, $10,000 for 2012. 1500 RT. Okay. The RT Express. RT Express, what does it mean, RT Express? It's a higher trim, has a little more to the car. It means like a power? No, so it's like a combination between like leather and cloth seats. Ah, you mean just a better interior and stuff. Yeah. I see. Do you have like this one version but with the... Four-door, yeah. I have another one, 2012, it's black. How much is it that? That one is going at 11,900. It's also 5.7 RT. I see. Black. Let me see if I can show you a picture. It's not here right now. It's in service. Okay. It's called quad, right? It's yeah, called quad. What's your name? Victor. Victor Ivan. Nice to meet you. Thank you, Victor. What color is this? Black. Black color. Actually, oh, it's not bad. 11,000 you said. Yeah, 12,000. What year is this? 2012. It's black and black. It has construction lights on the car. Uh-huh. Everything. I see. Okay. Tell me about the campers. I don't know where you can find one, but... Okay, no problem. I'll go on the road. I'll look for it. Maybe there'll be one down here. Okay. Thank you, man. No problem. Так, значи, появи се селс пърсъна да продава. Ей, той бялото е за... Кво беше? А пък оно и черното клада, като нашето дето е за 10,500, е за... При тези жабоци е за... 12,900. Не, за 11,900. За 12,000 долара. 2012-та. Така, а ето тук е най-голямата машина в света, Honda Accord. Сега отивам да търся другите хора, да се занимават с трейлери, това е.